диска. Мога да покажа някои работи на Кавал. Гамата. РЕ мажор може да се изпълнява по два начина. Може само с долната ръка. Като се изсвирва горния регистър, високия регистър, ла. Двата пръста. Може да ни се дигат двата, а само средния. И става следната пръстовка. И на двата регистра. Тоест отдолу са три регистра. Тромпетен, Каба. Има и междинен. Четири стават и на високия регистратор.